Сърцето ти бие лудо, въздухът не стига, а всички около теб мислят, че си добре. Знаеш ли какво е паник-атака? Не е в главата ти, не е слабост, не е преувеличаване. Това е моментът, в който се страхуваш, че умираш. А всъщност просто се бориш да оцелееш. Лягаш вечер и си мислиш: ами ако пак стане? Ами ако този път не издържа? Защо точно на мен? Усмихваш се пред хората, а вътре в теб война. Тялото ти крещи, а душата ти е уморена. Тревожност, паник-атаки, депресия. Това са тихите битки, които никой не вижда. И най-боли, когато чуваш: стегни се, мисли позитивно, на други им е по-зле. Не, твоята болка е истинска и ти не си сама. Ако гледаш това видео и нещо в теб се сви, това е знак, че се припозна и че е време да спреш да се бориш сама. Паник-атаките не се виждат, тревожността не се чува. Депресията често е скрита зад усмивката. Ако това видео те докосна, знай едно: има изход, има подкрепа, има хора, които разбират през какво минаваш. Не е нужно да си силен постоянно. Нужно е да си честен със себе си. Ако се припозна в това видео и искаш подкрепа, напиши "искам" и аз ще се свържа с теб. Сподели това видео, за да може да достигне до повече хора, които имат нужда от подкрепа.